Una mujer recibe una semilla y después da luz. Както една жена приема семе и след това вече може да роди дете. Pero para ser salvo, Но за да бъдеш спасен, Jesús dice que tienes que nacerse nuevo. Исус казва, че трябва да се ново родиш или да се родиш отново. Para venir en esta tierra, За да дойдеш на тази земя, tienes que ser nacido трябва да се родиш de tu madre. от твоята майка. Yo no he encontrado ninguno que no ha venido a través de su madre. Аз не съм намерил никой, който да се е родил без да е минал през майка си En este mundo. на този свят. Y Jesús dice, Исус казва, ninguno puede entrar en el cielo si no nace de nuevo. никой не може да отиде на небето, ако не се роди отново. Pero no a través de su madre, a través de Jesucristo. Но не чрез майка си вече, а чрез вяра в Исус Христос. Jesucristo es la puerta eterna. Исус Христос е вратата, която води към вечността. La puerta del cielo. Тя е вратата към небето. La madre es la puerta por este mundo. Майката е вратата към този свят. Jesús es la puerta para el cielo. Обаче Исус е вратата към небето. Y ahora sí, dice Jesús, si crees en tu corazón И Исус казва, ако ти вярваш със твоето сърце y si confiesas Jesús и ти изповядаш Исус con tu boca, със твоята уста, vas a ser salvo. ще бъдеш спасен. Y ahora vas a recibir vas a ser nacido de nuevo. И сега ще приемете новорождение. Ще се родите отново. Vas a ser una nueva criatura espiritualmente. Ще станете един нов човек. No tu cuerpo, Няма да се промени вашето тяло, pero tu espíritu va a nacer. но вашия дух ще се роди. Y cuando naces de nuevo, И когато се новородите, eso no es el fin, es el principio. това не е края, това е началото. Cada bebé necesita comida. Всяко бебе се нуждае от храна. Entonces necesitas cada día comer, alimentarse con la palabra de Dios, la Biblia. Така че всеки ден се нуждаеш да четеш Библията, да се храниш с нея като духовно мляко. Cada bebé necesita respirar. Всяко дете се нуждае да диша, всяко бебе се нуждае да диша. Tú necesitas orar cada día. И затова ти се нуждаеш да се молиш всеки ден на Бога, на твоя баща, в името на Исус. Y necesitas tener una madre. И се нуждаеш да имаш една майка. Y la iglesia es madre. И църквата е майката. Hay iglesia también aquí en Segovia. И тук в Сеговия също има църква. Pueden preguntar las hermanas. Можеш да попиташ, например, сестра Даниела, тя знае. En los otros lugares también hay iglesias. Така и по другите места също има църкви. Tienes que ser parte de una iglesia. Трябва да станеш част от една църква. Para crecer espiritualmente. За да можеш да растеш духовно. Y para ministrar a Dios. И за да можеш да служиш на Бога. Амин. Амин. Tres cosas. Три неща. Словото, молитвата и църквата. Después los pastores van a decirlo. А останалото пасторите ще ви научат. Vale, ahora voy a orar. Така че сега ще се молим con ustedes. С вас. Y ustedes van a orar conmigo. И вие се молете с мен, повтаряйте след мен. Con fe. С вяра. Y arrepentimiento. И покаяние. Y el milagro más grande va a ocurrir en sus corazones. И най-голямото чудо ще се случи във вашите сърца.